приятелки, аз съм Деви Тимянов. Да, качихме клип с Тунга Цара YouTube канала и сега ще ходим да направим една идея и ще докажем сега какви са хората софиянците. Ето това апартамент, както виждате, изглежда пълно с пари, но вътре всъщност сме пъхнали съвсем обикновени лищета, които са тетрадки. Ще го спускаме навън и ще покажем с скритата камера, която я ще снимам. Покажи се. Здравейте, аз съм Калата за Райк 4 и както Дейв го обясни, ще по смисъл по улица ще изпускам това апартамент, където пълно с хартийки и ще се правим, в смисъл ще обясним какви са софиянците, в смисъл какви са гражданите на София, дали ще се обърнат и ще кажат, извиняй, изпусна да си апартаментето, или просто ще го вземете и ще избягате. И пауза. Какво стана? Върлях ви го. Заснели си всичко хубаво. Да. Добре, спри. Така, сега сме на... Моля? О, благодаря. Леле, човек, гледай. И сега виждате Дейв Симеонов спуса под морето и сега само му казаха, му го върнах. Връщаме се след малко. Сега Дейв Симеонов, виждате, продължава с неговите... Говори по телефона. Аз мисля, че съм достатъчно съм се скрил. И виждате, стане идеално. Така виждате Дейв Симеонов. Ето го там. А ето там има една жена. Ето и жената. Ето ги Дейв Симеонов и да видим. Да е резултат. Ето жената спря. Дейв Симеонов спря. Ой, мангали. Така продължаваме и ето ще хората там и па мъчим назад. И ето го Дейв Симеонов и така той взима платнето, те тръгват и с Дейв Симеонов ще такова жената. Че трябва да се приближим. Опа. А той къде? Дейв Симеонов. Тук са, тук. Здравейте, аз съм този, който снима. В смисъл правим те за софиянците, дали... Да, тук има листчета, няма пари. Да, дали ще ни върнат те под момента или ще ни го вземат и ще помягат. В смисъл правим малък тест. Как ще го взема? Да, правим на и тест. детето за училище паричките. Не. Тук няма пари. То няма пари, вижте. Абе сега разбрах, ама аз си замисля друго. Ние правим тест. Да, Снимаме правим клип тест. и ще бъдат качени в YouTube. Както В интернет. Нали знаете какво е интернет? Предполагам, че знаете. Да. Както спри клипа на Пазо видеото. Тук е Тунга Симеонов. Ето е тръгнал там. Ето виждате идват. Така, виждате, сега ще съм аз с платнето и с телефона. Има един човек и сега... Ето ме мене, този път аз съм скрит.
така, дами и господа, това беше от мен, Кацарек, и от Тунга Симеонов. Здравейте и чао от нас. Скоро ще направим втори епизод. Дайте един палец нагоре, което за нас ще означава много. И това ще означава, че ще има и втори епизод с по-опасни неща, като например смартфон и нещо такова, но те няма да бъдат истински. Чао! Чайте и още един въпрос. Ако този епизод събере 5 лайка, и това е достатъчно за канала ни, ще вкачиме и втори епизод. Чакайте ни до следващия епизод. Чао! Чао и от мен! Ей, кава!